Екип на България ОНЕР успя да влезе там, където все още тлеят огнища на сметището край Цалапица. Пожарни коли и тежка техника работят на терен. Пламъците са обхванали площ от около 15 декара. Жителите на Цалапица са били принудени още от снощи да затворят прозорците си заради задушлива миризма. Има такъв един тежък мирис, направо се усеща пушека, който от сметището, което е сгоряло там буклука. И с комшиите си говорихме. Вчера беше по-така усилено, с нощи да кажем. Не отваряхте прозорци? Не, не, не. Пускахме си климатиците, защото пушека беше много голям. Задушлив, пеперлив, така като дишаш, дразни. Силна миризма се е усетила и в някои квартали на Пловдив. Сутринта, да. Какво се усети? Около 8. Миризмата и задушнило беше. Затворих всичките прозорци вкъщи. Да, бях на работа, но излезнах с колата, защото наистина си миришеше. Иначе след това вече като се дигна дима, си излезнах с мотора да си работа. Тоест, сутринта не излязох с мотора именно заради това. Еми да, сега не е приятно. Но пък нямаме право да се оплакваме. Хората от Цалапица, те са най-засегнати, така че ние пак малко хванахме от дима. В Пловдив е създаден кризисен щаб. Оказа се, че сутринта е било регистрирано завишаване на фините прахови частици. Стигнало се е до 7 пъти над нормата. Всъщност, само праховите частици са завишени, а нямаме завишаване на вредните компоненти във въздуха. Властите излязоха с препоръки към местните. Първо да са прозорците всички по възможност затворени. Другото, което е по възможност пак по-възрастните хора, хронично болните, най-вече с белодробни, сърдечни заболявания, бременните, майките с деца, по възможност днес да не излизат вън, а пък на тези, които най-много им се налага, нали, по спешност нещо, а тогава да носят маски. Хора от Пловдив и околността се оплакаха, че местната власт е абдикирала и не отговаря на обаждания от притеснени граждани. Служебният премиер Димитър Главчев обеща да провери и да потърси отговорност. Защо аз ви го съобщавам това нещо, а не който е трябвало да го съобщи на населението? Както ви казах, ще проверя и ще понесат последствия тези, които ни изправиха в такава ситуация. Постепенно качеството на въздуха над Пловдив вече се нормализира.